И така, хора, здравейте, аз съм Чимачива Зборам, Майнкрафт и днеска снимаме в Ender God. Тоест, клипа вече беше заснет и преди да отидете към него искам да благодаря, че гледате този клип и плюс това искам да ви кажа, този клип беше наистина луд, беше ужасно добър, рейдвахме IG-та, взехме едно, изгубихме едно, бихме се мъничко, тоест, като цяло всичко започна на шега и след това се превърна в ура. Така че приятно гледане и вземете си нещо за хапване, защото този епизод ще бъде дълъг. 10 секунди. Чакай, чакай, не. Малко повече дай. 6. Чакай, бе. 4. 3. Трябва да си обитомия коня. 1. Бягай. Остави. Е, сега с лък ли? И кой лък е, че? Е, лакът мъж. Как? Въздуха, няма въздух, бадгоше. Ой, във водата е много гално да се. Много си силен. Ау. Може ли да спреш с лъка и едно в едно с меч? Окей, ама и аз искам да спреш с водата, ако че... Аре, смеш се. Е, ето тука, виж, ето тука. Опа. Добре, бе. Чакай, F, Ali, не F, Трус, Дентек. Отцепни. Ето, добре, не можеш да се бием. Слагаш водата. Оп. Е. Слаб не трябва. Нямам слаб. Ей. Може дърво? Не, не, нямам, аз съм без. Аз съм кеса. Вземи ти неща. Имаме конче. Тебе ли е дървото? Какво? А, да, взем. Тебе е дървото. Вземай това се. И ми дай дървото. Дай ми просто дървото. А, имаш ли ендър перли? Не. Ще ти трябва, ако трябва да бягаме. Кон! Чуй! Така, кон. Ти си любовта. Ти си истината. Не отивай към тинчето, защото... Не, кон! О, не, човек. О, не. Добре. Кон. Чук! Шикни. Два маса. Един е умер на смядо. Шифни. Шифнал съм. Не, не си. Готови ли сме за битка? А, имаш ли храна? Майда. Не, малко. А ти защо не си с диамантени брони? Нямам. Как така нямаш? Е, ти не така нямам. Къде са? Това не е нужно. Не, не би. А, пап го няма май. Напиши Ниър. А, добре. Брат, тоя конкът се показа за тебе. Си казах фак, убиха ни. Копчета, правим. Вечки. И това е кена, дето го снял. Вижте тока, вижте какво пише. Това означава, че той сега ще рейдва. А той е перфектно. Не, спри. Пускай. Защото виж, той е и тука до газа. Чакай, това изчисти го, защото ще се блъсни, ще разруши кенона. Така добре ли? Да. Още малко ще повести. Ей, това го ще... Чакай. Евху... Смядово. Ефеф...
Змия надолу. Така, махни се. Има ли врагове? Искаш ли да извикаме някои от тяхните врагове? Изчакай, не. Защото не са знае. Сами ще горим. Започвам се. 3, 2, 1. Снимайте координатите, хора. Снимайте координатите. Ау не, ау не, ау не. Убедно си. А, клеймни го, клеймни го. Кенана? Да, за да не го унищожат. Клеймна ли го? Да. Пускаме. 3, 2, 1. Окей. Само да видим колко. 11 метра! Супер, близко сме до него. Значи не ме пука дали... Надявам се, нали? Да може да го видим. Чакай, FF... Qualities... Това е огромен факшън! А, не? Давай. Да извикаме ли той, бе? Кой? А, тяхния враг, т.е. а... Не, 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 човек. Просто те ще си гори на цен. Тук не можеш да имаш на никой вяра. Така, ама. Добре, но ако са диаманти, ни ги убиваме, чули. Т.е. викаме нашите хора. Т.е. не нашите, а нашите приятели. Т.е. Имаш ли картоф? Какво ще кажа на тебе? Стреглей го, чукай. Стреляй го на малко по-кратки тикове. Не на толкова много. Това? Така? Да. А не, не, служи още едно, но веднага, щом това го запалиш, това го палиш веднага. Добре, ела ти, аз съм левия бутон, ти си десен. Или обратно. Чакай, аз мога ли да цъкам? Добре, чакай, сега ще пробваме. Чакай, кое е за запаля това? Мисля, че трябва да е това, нали? Оф, ти ги пали, а пак аз ще кажа, като той се появи. Чули? Mm-hmm. Аз ще гледам дали се появява някой друг. Лазра мисля, че е FK. Давай, може да... Ти давай. Левия, първо ти си. Другия. Окей. Браво, само още ни няколко такива. Малко повече делей. Но ако имат... Спри! Пати тука. Тихо. Направо ме е страх, човек. И безе. Чакай! Сега си взима такова. Взима айтъми. Така, нищо няма. Нищо няма. Там е. Виждам го. Кажи на къде мине. Аз пиша на един тим. Ще пиша на един мой приятел да съпортне за рейд. Какво кой рейдваме? Ако са приятели. Ти къде си? Не те виждам. Скрих. И аз ти покажи. Чакай малко. Е, без да аншифтваш, разбира се. Не, те нямат нито алинията трус. Виж, тука горе, зад тебе. Там ли? Да, там.
избра да настръхнал си. За пръв път ритва някой, който е онлайн в момента. Ако извикаме някой от, от тима, които са енемита с тия. Не ли, човек? Брат, не можем сами! Ами сега викам. Ще да знаеш как го стресвам, пиша му хелп хелп. Тук ще трябва много да кътвам, нали знаеш? Ебаме от всяка. А, шифни! Умен! Великс. Шифни, шифни, брат, шифни. Кон. Моля те, кон! Моля те! Все още мисля, че трябва да... Саппорта ми един. Окей. Диамантен ли е? Не го знам. Да, диамантен. Как му да не търни? Ся, ние. Човек, шифни! У мен, шифни. Окей. О, човек, не е яки арит. Някога. То ще гърми. Окей. Аре. Това е. Гърмим сега или никога. Давай. Чакай ни гърми. Само да му дам. Така. Той е или е АФК или си убира айтемите. Левия и след това десния, така ли? Да. Цъкай. Давай. Не, тук се прецъка това. Не се прецъка. Плейсвай чинчи. Плейсвай. Остави ме аз. Чули? Добре, давай. Чакай. Ляво дясно, бързо! Браво. Чупям ли? Да, мисля, че да. Нямаш чупям, продължаваме. Давай, бързо. Чакай. Ляво, где си? О, фак, право. Така сме като някакви дубове, брат. Мариш чупям. Не, слагай. Даваме... Давай, бързо. Малко повече дилей. Тока съм малко повече кутинци. На колко хита се чупи... питай го дали и имам картофи. Давай. Сега внимай, сега трябва да бягаш. Кон... Питай го дали има картоф. Кончо, не умирай. Миличкият ти, бягай от тук. Давай. Малко. Няма. Отива да взем. Аре, трябва да има по-дяволите. По-дяволите са... То Кенан стреля хубаво. Я, дай си кирката. Бързо. Значи друга. Бързо. На.
Идвай да спряме. Чакай. Стрелям. Да, има втори леер. Давай. Сигурен си? Да, сигурен съм. Бърш, чакайте, че ми свалят. Свалят ми. Давай. Той за картоф да отиде. Нищо, давай. Чакай да е. Ти готов ли? А, кажи ми колко на колко вика. 1.6. Бай-бай. Мърсва. Да? Да? Тука. А, има втори леер. Къде обаче е щупенето? Горе. С Optifine-а виж. А, добре. Да, не. Втори леер. Добре. Това не е много зле. Това е добре. Давай. Пускай един. Давай. Това да, ще успеем. Чупихме още. Давай, слагай. Чакай малко. Не. Прехай водата. Умец. Имам вода. А, слагай само две. Три не са нужни. Така, добре да. Тук има Iron Golem спаудери. Сериозно ли? Да, чуй. Ела тука. Чуй ги. Чакай. Усили си звука и ела тука и чуй. Чакай. Тук има IG-та човек. Ау. Ма нямам казване на един стад, но... После ще му кажем. Цъкни. Брат. Какво? Чакай. Ела до мене и цъкни. F3 и я. Я. Е добре ме, но? Да. Да. И опитай се да видиш как ще се бъгва. Смисъл? Виждаш ли? Какво? Спал. Оф, давай просто да гърмим. Опа. Давай, човек! Окей. Okay. И сега. Така е добре, нали? Да, чакай, аз гърбя. Нали ли ме първо? Да. Ще гръмне цялото. Не, няма. Ако е първо десния. Как е? Още малко. Малко? Слагай. Давай, бързо. Чакай малко. Първо Слагай. Левия и след това десния. Бързо. 3-6. 3:6. 1:6. Соли. Палим. Да, е. Малко са забави, да мисля, че окей. Перфектно. Тия са АФХ, между другото. Усетиха. Последен хит. Служи. Служи! Да пада. Не, служи! Аре. Пали. Имам крипър спо... крипър ек. Един обаче. Лош. Имаме дупка. Една дупка. Чакай. Брат, не гърми. Не гърми. Това има три слота. Сигурен си? Да, давай. Слагай още чинти. Не му е беше горено ти. Ако иска... Не, добре. Ако ама му кажи, че има ендър големи. Кажи му. Ами, ти ще най-яки. Чакай, аз. Окей, добре, съжалявам. Той е писал мага. Давай, слагай пак. Давай.
Чакай малко. Дес този по... Ако го ривнем, ако ривнем... Давай, слагай. Има ли? Тук. Виж колко кап... Постоянно има обсидиан паднал това чудо. Две делям 6. Чакай, добре, аз съм. Две делям 6, добре, защото аз не разбирам. Да. 2-6, това означава, че има... Брат, давай, давай! Следващите ги пускаш ти. Окей. Okay. Виж! Okay. Това чупи обсидиана, брат. Кое? Това почти сме вътре. Знам. Вътре ли сме? Не. Скоро ще сме, обаче. Две... То ще обре. Уби го, боле. Едно отделено 6. Последен удар. Това е. Добре, още един. Ама то път служи повече делей на хитовете. Защото ти... Давай. Кабиш? Да, не са... остави повече, т.е. секунда близо. Защото то би трябвало право да... Не сте разбре! Колко ти не ти да сложа? То... Служи една секунда повече! И тогава цъкай това. Давай. Това вече трябва да е. Вътре сме! Тихо. Сет хом рит. Така. Дай ми флинтън стил. Дай ми флинтън стил и... Крипър, Ега, пали ли се? Не, просто го пускаш. Тогава ама ми го дай. Не тука. Тук. Можеш ли да стреляй, а пък аз ще хващам. Ти стреляй. Стреляй с TNT-то. Да стрелям с TNT-то. Да, стреляй. Yes. Ау, бърка го! Рип. Спокойно, ще го правим. Ще го правя. Брат, това е първия ни рейд. На сезона. На рейдът. Така, и е... Поне това е първия мой от много време. Клипът ще е дълъг, но не ме интересува, защото това е епично. Да. Това е просто най-якия рейд. Така, 3, 2, 1. Да. Пак го бърках ли бе? Стига съм го бъркал! Мал мен си, нали знаеш? Знам. Увъркам го. Ама... Нищо, не е толкова зле. Нали? Аз не стреля нещо там. Нямам ресурс. Аз имам, ама не, вземи. Ходу, хумам. Да. Добре, изчакай. Вътре сме, човек! Той е най-якия рейд. Ева. Той е от твоя факшен ли е? Не. Но не от партията. Как ще делим с него? Ще делим. Питай го как ще делим, ще си даваме спаунера на 3 часа. Ти смисъл ще играш ли Тендърлот? Не знам, ако има такива хубави рейдове, само ще снимам как рейдвам. Защото това е епично. Обичам да рейдвам, това ми е любимата част. Дори ако... Ето сега някакви рейдве, така. Този път не го обърках. Давай. Ема, това мисля, че няма да оцеля. Ще оцеля. Служи повече делей, т.е. чакай 2 секунди и тогава стреляй. И служи 3 чинти сила. Да стреляш 3 пъти по-со с... Да. Давай. Конче пазима.
близко, да, служи още, служи... Пак същото? Да, отново също, просто чинчето спира. Кеч, кеч. Давай, давай. Те толкова е пишно. Още едно такова. Не, проблема е, че има много обсидиан, който не може да щупим. Добре. Давай. Нямам... така. Обаче ела, Кенана е в тази посока. Ела тук. Отивам до Home My. Да си взем още сенци. Ела да ги пускаш. Ляво дясно. Първо не, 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 не. Да ти го пускаш. Аз тук... Пакам се. О, че е готовия рейд, човек. Обаче те, проблема е, че те първо влизат. И не трябваш сега. Тоест, те в момента са... Мисля, че само и ти. Двама са. Явиш? Е, ланса на ни. Не, остави по-дълго. Твърде бързо гърми. Добре. Така. Ще остат 3 секунди. 1, 2, 3. 3 секунди делей. Моля те. О, това беше близко. Служи повече сила. Ама то ще спре водата. От тогава удължи Кедана. Окей. Okay. Става бързо. Изчакай 2 секунди. Обаче това тук как ще го рейднем, не знам. Ще го рейднем. Трябва ни чисто нов Кенан и отново там да го сложим там. Ако искаме. А ти нямаш толкова много чинти, нали? Имам сад и половина в момента. Това няма да стигне, но както и да. Ще стигне. Ако искаш, премести Кенана с едно. Няма да го местя вече. Ама виж! Не, не. Уголил го! Какво? Уголил го, направил го по-голям. Не, ама виж какъв е проблема. Защото самия Кенан стреля в тази посока, което се разминава с... Аз едно повече ти сложи. Окей, давай. Но, две, три. Давай, давай. Това трябва да стане вече. Трябва да стане. Коня рипна. Не е достатъчно. Още ли сила? Не, не, по-малко сила, с едно и пак стреляй. И остай 3 секунди. Така. Аз ще броя. Едно, две, три, давай. Давай. Не, самото пада. Премести го с едно, моля. Окей, спирам. Едно. Две, три. Три, сякаш се. Моля те! Той тук се цапва. А, добре ли? Не, премести го с едно. Виж. Нагоре ли? Не, настрани с едно. Там? Да, не, защото, виж, защото, IG-то е с тази страна, което означава... Виждаш ли? Не ми покажа. IG-то е там, аз съм тук. На то маймо втръсна. Не ми покажа дали му втръсна, ще седи. Ако са махни, няма да е толкова голям проблем. Няма да делим. Ако не е тук и ако падни, може да кажем, че спаунера не е паднал. Това не съм най-дешът паднат. Да, но може. Има някакви пути. Имам Iron Golem спауния човек. Първо аз ще направя за него... Нали там. Абе, за мен ще е. Смисъл не, точно ми ще го делим. Аз ще направя там. Абе, няколко думи. Аз ще направя... Общо Iron Golem. Да, то ще е... Всеки ще ходи да се фарм. Обаче той може да те изложи. Познавам го. Окей. Ако наистина... Аз мога да ти кажа как да го предпазиш IG-то.
Просто, виж ли какъв е тяхния проблем? Те са сложили стъкло и ако тук спална крипър яйца, аз мога да рейдна, само че нямам толкова крипър яйца. Колко крипър яйца трябва? Мами, ако си добър, можеш с едно крипър яйце да бумниш, ама не знам дали крипър и яйцата всъщност... Кликваме. Какво? Дали те? Не съм. Ето на мен говори, че съм го кликнал. А, аре, давай. Изчета малко. А, кликнал го от сървъра. Добър. Така. Само ме е страх, че да не се размърдат. Не. Но мисля, че си изключили звуците, което е проблем, защото са малумници. И това е към тебе, никога не си изключвай звука. Добре. В играта. Три, две, три, едно, две. Давай, давай. Три. Това е много близко. Давай пак. А, малко по-малко дилей с една секунда. Добре, значи 2 секунди, така ли? Да. Едно, две, дай. Тук станаха 3, но окей. Едно, три, но 6. Напълна черта, ще е. О! Бутахме го! Да, ама май не падна. Взели го? Да, аз съм малко. Виж! Не сме го взели. Аре, че да ги килнем, които са тука. Чакай, шифни. Да ги килнем или пор да ги рейднем? А, ти слагай... Сега ще опитаме с... Но тук имат база, бе! Бъди няма как тази база да я рейднем. Може и да има как. Къде е лазера? Да ги килна ли? Не. Използвам крипър едно. Не. Тук да сигурно има много едно. А! Ех, еде ми смядово. Така. А, тук има... Крипарига. Какво? Не. Чакай, ще се опитаме да вземем такъв... Iron Golem спаунер. Как? Ела след мен, но може да го изхъбим. Не съм сигурен. Предпочитам да гръмна често и... Брат, моля те! Няма да... Няма човек... Ай, във водата! Крипъра ни може! Не! Виж, ще го сложим! Обаче, не знам какъв е размера... Смисъл? Ела тука! Не, защото ако го хитваме с ръка, може да излети. Или чакай малко. Какъв да е шанс? Какво? Трябва да го спаунем тук някъде. Шанса е малък, но има шанс. Да, чакай, да. Не! Вземай го! Вземай го, окей. Ма къде да го спауна, защото ако го спауна? Вярваш ли ми? Не. Това трябва да го струшим по някакъв начин. Падна! Вау! Браво! Не му казвай, че сме го взели. Не дей. Първо... Чакай малко. Сега кажи последно. Дай ми го! Ела. Ехо. Ехо. Опа.